земя. Не било ясна зора, най-било лудо младо. Лудо младо с луда коня. Благословете, братя, да благословяме! Амин! Път пътувахме, друмдрумувахме, да изпаднахме на този братец на къщата. Рекохме, ще наби, ще нагади, той ни наби, ни нагади. Най-запред на бели ръкави и затърси златни скутове. Ще ни дари с добра дарба. Добра дарба, бит примит кравай, а на кравая кръст докато. Амин! Тоз кравай, братчета, които го ръце са губили при мили, да се чуват и причуват, като смети в пустини, като риби в дълбини, като цар Александър, руската земя, гешката войска. Тоз кравай, братчета, отколкото кранцай станал, през камъч проминал. До дужина на тоз братец на нивата, толкова скръци. Кажете дужина, да бъде! Да бъде! Да са дълги, дълги, като раската купраля! Амин! Да са бели, като арбалашките кукони! Амин! А сега! Стани, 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 ине! Стани, ине, господине! Отвори чемшир понти! Чемшир понти, бели понти! Ти са добри гости! Добри гости, коледари! Стани, стани, нине, стани, нине, господине, отвори чемшир порти, чемшир порти, бели порти, да прибязат коледари, коледари, добри гости, добри гости с добра слава. Yeah.
Брахме се, братко, събрахме! Селфон, млади юнаци! Дърти с урмакници! Път пътувахме, друм друмувахме! Та изпаднахме на този братец на къщата! Ние рекохме, ще наби! Ще нагади! Той ни наби! Ни нагади! Най-запред на бели ръкави и затърси златни скутове, да ни дари са здаква, бит привит кравай, а на кравая гръздо като! Амин! Тос кравай, братчета, като да те са губили и привили, да се чуват и пречуват, като птици в пустини, като риби в дълбини, като цар Александър в руската земя, тежка собойска. Тос кравай, братчета, които, колкото значай станал, през камъч проминал, толкова прикет на това братец на нивата. Кажете слушана. Амин! Амин! А сега! Стани, стани, старинине! Старинине, господине! Отворичем шир порти, шир твои гости! Добри гости, коледари! Коледари от долна земя! Теб да пея, теб да славя! Стани, стани, старинине! Старинине, господине! Отворичем шир порти, шир порти, бели порти! Коледари, коледари, добри гости, добри гости, добра слава! Е-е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 
Thank you.
Ай, чакаме. Да, да, да. Благославяйте, братя, да благославяме! Амин! Амин! Братме се, братко, събрахме! Все отбор, млади юнаци! Старте с орматници! Пътувахме, брум-брумувахме, се изпаднахме на този братец на къщата. Ние рекохме, ще наби, ще нагади. Той ни ни би, ни ни гади. Най-запрет на бели ръкави и да търси златни скутови. Той ни дари с дарба. Вид, привид, кравай! А на кравая, кръст докато! Амин! Кос кравай, братчета! Кос кравай, братчета! През колкото зранца е станал, през камък спомнал. Добре на този братец на нивата, колко скръпчи. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде!